Здравейте на всички, аз съм Сами и в днескашното видео ще реагираме на новата песен на Киара, която е фьючеринг с Маджуна за Ергена. Всички знаем, че Киара участваше в Ергена, всъщност все още участва, доколкото съм запознат, но иначе не следя самото предаване. Преди да започнем, набързо минаваме през екипа. Музиката е на Маджунаки, т.е. Маджуна, текста е на Васил Тръненски, Георги Симеонов, JJ и Маджунаки. Аранжамент е Маджунаки, отсвири Георги Георгиев. Режисьор Иван Димитров Торекс, сценарист пак Торекс, оператор Ангел Юруков. Грим Микеле, коса Никсан, стил Киара. Добре, Киара се е погрижала сама за стилистиката си. Преди да започнем, само ще ви помоля да оставите по един лайк, понеже по този начин ще им помогнете изключително много, и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропуснете нито една моя следваща реакция. А сега нека да видим какво са ни приготвили Киара и Маджуна с песента за Ергена. За Ергена! За Ергена! За Ергена! Всички чаши, всяка дърпа го и вика, ръката, ако ти намигне как, спъваш се и падаш чак, той за нощ не забрах. Много готино почваме, и ако е така, ще има избухвация, имам чувството. Доста раздвижена песен, купунджийска, типична, все пак идва лятото, трябва да има нещо танцовално. Рамюзик от доста време не бяха пускали нищо, това не ми харесва в тях, че не са твърде редовни, колкото би ми се искало да бъдат. Но за сметка на това, пък повечето пъти предлагат хубави и стойностни, продукции. И още нещо, кога ще имат мъжко попълнение. Значи това искам да ми стане ясно, кога ще имат Рамюзик мъжко попълнение. Само жени. Нека да продължим. За Ергена всички чаши, всяка дърпа го и вика, ръката, ако ти намигне как, спъваш се и падаш чак, той за нощ не забрах. Ало, момичета, луди ли сте вие? Бива си года, но тази вечер с мен излиза да гърмим града. Ръце дигнете горе, Ергена само мое, къде е розата? Да, определено и с клипа тук са се справили доста добре. Усещам и напредък в клиповете на Рамюзик, така че въобще върви нагоре, нагоре и нагоре. Пожелавам им един ден да стигнат едни от най-големите музикални компании в България. За Ергена всички чаши, всяка дърпа го и вика, ръката, ако ти намигне как, спъваш се и падаш чак, той за нощ не забрах. За Ергена завърти го, дай, завърти го, първо сладката, малката, после яката, каката, ръгата, дъгата,
Всички рози за малката, за Киара топалката. За Ергена всички чаши. Всяка дърпа го и вика. Ръката, ако ти намигне как, За Ергена, спъваш се и падаш чак. закачена. Той за нощта не за брак. По Ергена, всички рози за малката, за Киара топалката. Добре, изгледахме видеото, чухме песента, а сега е време за обобщение. Хареса ли ми песента? О, да! Доста гърмежно парче. Ще бъде определено според мен хит и ще се наложи. Надяваме се Ram Music това лято да ни предложат много повече продукция. Клипа ми хареса, текста ми хареса, въобще всичко ми хареса и от 1 до 10 ще дам 10 на песента. Поздравявам Киара, поздравявам и целият екип на Ram Music за добре свършената работа. Надявам се и днескашната реакция да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да ударите по един лайк, понеже по този начин ми помагате изключително много, и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате нито една моя следваща реакция. Линкове към всичките ми социални мрежи можете да намерите долу в описанието и по-конкретно в моят Instagram профил, където можете да ме последвате, понеже там качвам много често неща, които са свързани с канала. Аз бях Сами и с вас ще се видим следващия път. Чао! Спъваш се и падаш чак. Закачена, Той за нощта не за брак. по Ергена. За Ергена завърти го, дай, завърти го. Първо сладката, малката, после яката, каката, ръгата.